АБВ вече обяви своя кандидат Ивайло Калфин и създадохме коалиция от 7 партии. Коалиция известна под името и ясно, категорично Калфин президент. Това е заявка обоснована, защото аз твърдя, че Ивайло Калфин наистина е най-добрият, най-силният възможен президент от всички кандидати, които до сега са обявени и от онези, които потенциално се очакват, защото ГЕРБ за сега мълчат, но горе-долу можем да се досещаме какъв би бил техния вариант. Не случайно обръщам внимание върху това, че господин Калфин се вписва най-добре, най-ярко, най-силно в представата за солиден, за активен, ангажиран и сигурен съм успешен държавен глава, защото в крайна сметка това е основният критерий. Някой може да бъде атрактивен, друг не чак толкова. Това е интересно за кампанията, уважаеми госпожи и господа, но апелирам към българина този път да гласува с разума си. Да гласуваме с разума си, защото не виждаме, че като има грешка в избора, след това 5 години се гневим, ругаем и най-важното теглим последиците от един неудачен избор. Ивайло Калфин има качествата като професионална подготовка. Да напомня още веднъж, че той беше най-добрият евродепутат, че депутат от Народното събрание на Република България във положение на няколко мандата, два пъти вице-премьер и министър съответно на външната политика и икономиката и на социалната политика и демографията, успешен, силен, резултатен, ефективен министър. Мога да кажа, че Ивайло Калфин е дялан камък, където го поставиш, върши наистина много силна работа, не се страхува да поеме непопулярни ангажименти в обществото, ако това го изисква времето. Тези дни чуваме един кандидат, който във всяко свое изказване казва: аз съм лидер. Аз се занимавам с лидерство професионално. Изучавам, изследвам, пиша на тема лидерство. Имам библиотека с 10 000 тома. Главно на тема лидерство. Ей, Богу, не съм чул някой голям държавник, политик да е казал: аз съм лидер. Лидерството не е въпрос на самооценка. Лидерството е признание. Да сте чули Путин или Меркел, или който и да е, да не вършим моментите назад, да се бият гърдите и да казват: аз съм лидер. Това издава лек комплекс. Затварям с хората. Затова сигурно ще става дума в самата кампания. По-важно обаче да има дебат по политиките. И аз настоявам да има повече такива дебати публични, тъй като, уви, не по наша вина, кампанията закъснява твърде много и сега единственият начин хората да разберат кой колко струва, кой става или не за държавен глава, единственият начин те да влязат в преп публичен дебат чрез националните медии по основните теми, по основните правомощия на държавния глава. Външна политика, сигурност, социалните аспекти, ролята на президента като държавен глава на всички български граждани и така нататък, и така нататък. Аз съм сигурен, че в един такъв дебат Ивайло Калфин би бил наистина много силен, много убедителен. Впрочем, друга важна тема, макар че тя не се вписва пряко в правомощията на държавния глава, енергийната тема. Чета и вчера как министър Теменушка Петкова се оплаква, че се търсят, трудно се намират пари да се купат реактори, да се откупат, за да
се свали това тежко финансово бреме към България. А защо се стремим да купим реакторите и да ги държим, може би, на склад, да ги превърнем в купища старо желязо, а не заложим на нещо съвсем реално в перспектива? Строителството на АЕЦ Белене, което означава незабавно да падне мораториума, наложен от Народното събрание и предложен, впрочем, от предишното правителство на Бойко Борисов. Ето една тема, която е стратегическа. Ето една тема, която не влиза преко в правомощите на държавния глава, но президентска тема. Казвам го не за да напомням, че е договорено по мое време с президента Путин, а защото наистина държавният глава е този, който проправя пътя, който дава контактите, който успява да постигне параметрите на едно междудържавно взаимодействие, след това министрите трябва да дойдат и със своите конкретни споразумения да постигнат реалния ефект, да реализират тези договорености. Отново искам да кажа, в тази кампания ние ще дадем всичко от себе си, ще се борим за победа, защото независимо от провала на преговорите с БСП, ние имаме най-силния кандидат, много по-силен в сравнение с кандидата на Позитано, и съм сигурен, че хората ще го оценят по достоинство. Защото това е мажоритарен избор. Ще сгрешим, ако на тези избори, ще сгрешим като избирателно тяло, ако на тези избори се преброим. Преброим твърдите ядра, премерим силите и покажем, че съотношението ГЕРБ, БСП, АБВ и така нататък е ерипикос. И на другия ден, какво правим? Ще се вайкаме, защо президента ни се изказал неподготвен, защо предприял провокативно действие към някои от нашите съседи и така нататък, и така нататък. Затова в тази кампания ние даваме всичко себе си. Аз съм тук за една обиколка в Добрички регион, не само в Добрич, където бях и онзи ден Шатла, утре съм в Балчик, ще видим в района на Каварна, ще срещам наши съмишленици, да направим една кампания, в която да покажем достоинството на кандидата, неговите идеи и политики, а хората ще решим.